Здравейте и добре дошли в още едно видео, където ще правя Корделиус от 514 до 550 купи. Нека да започваме. Първата игра за Данила. Сега е. Не бъде тъмно. Няма как. И няма как много да е за деня. Ако говори за денонощие, убихме някой. Сега стимам с един и го убивам. Така. Предполагам, че тук има някой. Добре. Огромен късмет, че не ме убиха. Не, за малко. Трето място. Добре. И така. Печелих една игра. Загубих една игра. Ужас. Сега, тук има Рито. Трябва да внимавам. Не. На малко кръв съм. Трябва да бягам. За да не ме убие. Не. Не. 10 място. Ужас. 6 купи. Сега не съм най-добрия на играта. Все пак. Нещо има нещо. Но все пак имам митик. С което съм си бая доволен. Спайк. Пита се да ме убие, ама не успя. Опита се обаче. Но пак не може. Две купчета. Ето това ми трябва. Ето това ми трябваше през цялото време. Така, тук става битка. И аз ще се включа в нея. Не се включва. Има някой. Къде отиде? Къде е? Какво направи? Не се тимвай. Никога. Имам бая кое.
Сега в края на видеото ще отворя всички стар дропове, които имам и ще видим какво ми се падне. Сигурно ще има много реали, защото вчера ми се падна легендарен стар дроп. И не ми се падна нищо хубаво. Затова не очаквам нещо добро да ми се падне. Но да се надяваме. Това не беше добро. Ще се видим отново, когато стигне 30. И ето. 532 купи. Само още 28 купи. 28 купи ми остават. И ще сме готови с нашата легендари. Трудно. Това са моите купчета. Добре. Така. Рико ще ме убие много лесно. Не. 8. Имам купи да правя. Грешки изгледнах, отворих един стар дроп. Ето и втория. Ето и третия. И ето и четвъртия. Ето и петия. Нямам драко. Нямам тези два героя. Това са единствените епици, които ми трябват. Иначе всички други имам. Ето, освен тези тук. Разбира се. Още една игра. 3 купчета. Веднага. Уникално. Всичко, което съм искал. Ако ми да взема. Мерси. Така. Сега най-добрата стратегия е по принцип да направя така. Защото си помисли, че ще да мога да го бия. Ще го изчакам, Чувствам, че дойде. Само ми е лодка. Тези са на стопи. Той взета ми. Мико. Трябва да го убия. Това. Той е сигурно единствената нога, която ще видя. И трябва да изчезне. И обратното. Добре. Следващия път, като ще се видим, аз ще съм на 550 купи с Корделиус. Ще сменя също и гейм мода на Бол. Мисля да го сменя на Бол. Ще видим как ще се получи. Проверя. Не ми гледайте статистиките. Нищо не е станало. Нищо. 3 купи. Ето е последната игра. И след тази игра, ако я спечелим,
Ще съм на 550 купи. Даже ще имам и 55. 5. Трите петици. Супер! Така. Имаме Санди, 8-bit и Отис. Отис не е добър герой, по принцип. Добре, ако това беше влезнало. Буквално моят гаджет е твоя супер. Играе много добре. Тази игра. Миналата игра много зле. Така. Сега. Ако ще нови в този гейм, ако... Какво се обяснявам? Разбира се, че целта е да вкарам гол. Умрях. Но за първи път. Първи път. Това. Аз умирам за първи път. Искам да вкарам. Или пък няма да вкарам. Явно няма да вкарам. Така. Победа! Печелихме! Победихме! Победа! Айде! Това беше! Сега ще отворим и последните ни два стар дропа. Епик. Сам. Още един епик. Роса. Късмет. И това беше от мен. Забравяйте да харесате, да се абонирате и да поставите коментар. Ако не искате, не го правете. И това беше от мен. И това всичко от мен беше... Това от мен ще бъде чао.